Здравейте! Днес Писание камиони се намира в Пилзен. Защо сме тук? За да тестваме гамата от електрически камиони на Volvo Trucks. За първи път ще имаме възможност да тестваме на пътя тежките камиони на шведския производител. Какво очакваме от тях? Имаме три модела, 2 FM и големия FH. Очакваме 300 км пробег с едно зареждане. Защо? Ами защото всеки от камионите е оборудван с три ефективни електродвигателя с обща мощност 666 конски сили, 6 пакета от батерии с обща капацитет 540 кВт-часа. Ще изминем над 200 км и ще видим какво ще покажат резултатите. Като пътя, по който ще се движим, е малко магистрала и малко регионален път с доста слизания и изкачвания. Т.е. ще създадем предизвикателства за тези хубави камиони. Ето ни вече на пътя с Volvo FM. Първото усещане – колко е тихо. Второто усещане – имам всички удобства, които очаквам от един камион Volvo. Като, разбира се, на дисплея мога да видя как се изразходва енергията и кога се рекуперира. За най-икономично каране се препоръчва да се кара на круиз контрол. В момента сме фиксирали на 85 км в час круиз контрола, което е сравнително стандартна ситуация за магистрала. И можем да видим, някъде по средата сме на възможностите на батериите, а в момента даже се изкачваме. На дисплея до мен мога да наблюдавам непрекъснато как се движи изразходването на енергията. Полана, всичко останало е типичното Volvo. Скоростната кутия е iShift. Като стартираме с познатия лост и камионът стартира от 7-ма предавка нагоре. Като, разбира се, на магистралата се движим основно на 12-та. Управляваме Volvo FH Electric по магистралата от Пилзен, посока северо-запад, немската граница. Първо трябва да кажем, че камионът като оборудване в кабината не се различава по нищо от конвенционалната дизелова версия и предлага всички удобства. Включително климатизация, уреди за управление, системи в помощ на водача. Имаме Volvo Dynamic Steering кормилно управление с активен асистент за поддържане на лентата от движение, който връща камиона в избраната лента, ако той тръгне да я напуска без подаден пътепоказател от водача. Но по-интересното е за електрическата силова линия. И така, имаме три електродвигателя с обща мощност 666 конски сили, пакет от 6 пакета от батерии с общ капацитет 540 кВт-часа, които би трябвало да ни осигурят пробег с едно зареждане близо 300 км. Факт е, че когато стартирахме от центъра на Volvo Trucks край Пилзен, на приборния панел имахме индикация, че батерията е заредена на 99%, а оставащия пробег беше около 424 км. При комбинациите влекач с полуремарке Volvo слагат винаги 6 пакета батерии, докато в камионите тип шаси кабина FM или FH клиентът може да избира между 3 и 4 пакета батерии. Това е в случай, че се ползват за някакви строителни работи или за нещо друго. Също така се предлагат и в електрическите камиони множество PTO, като има както електрически, така и хидравлични, така и механични. Тоест електрическия камион може да се използва наистина по всички възможни начини, както се използва традиционния дизелов камион. В момента караме по регионален път, като тук сме нагласили круиз контрола на 80 км в час и системата IC перфектно ни
регулира скоростта съобразно терена, съобразно завоите на пътя. Но основно се движиме със средна скорост 80 км в час. На страничния дисплей мога да включа и камерата за задно виждане, а също и камера, която ми показва завоя. И след това да върна на всички показатели на нашия трип, на нашия път. А също така много полезна функция е рекуперацията чрез крачната спирачка. В един момент, ако при дадено спускане водача прецени, че скоростта на композицията му е прекалено висока, той може само да чукне крачната спирачка, при което композицията едновременно забавя и започва рекуперирането, за което водача получава индикация на екрана. Движим се и през градчета. Т.е. това е типичният маршрут, който е за камион за дистрибуция. И накрая, всъщност, нашият разход на гориво да бъде съвсем реалистичен, като камион, който работи, който изпълнява ежедневната си функция. Можем да обърнем внимание на стъпалата, които са идеални против плъзгане. Това е кабината на FM със съответния тунел. Ето и резултатите от първата ни част от пътя, където имаме изкачване в рамките на 100 км, имаме денивелация почти 600 метра. Кабината на FM е по-малка, но си е типичното Volvo. Приключихме днешния тест с новите електрически камиони на Volvo FA и FM. Минахме 212 км, което сме зареждали, и установихме, че след тези 212 км по предизвикателен терен са ни останали 28% от батериите. Сега ги включваме да се зареждат, като имаме опции за бързо зареждане на тази зарядна станция, може и да е малко зареждане, за да пестим батериите. Ето тук можем да видим процента, който ни е останал, 28%. И като цяло карането е много приятно, камиона има всички екстри, всички сейфти системи, които има и традиционния дизелов камион. И усещането вътре е за много добро управление, за много добро владеене на камиона, добро поведение на пътя и, разбира се,